на автосалона в Женева, Спайкър представя новия C8 Елерон, от който ще бъдат сглобени само 99 бройки. Задвижването става от 6,2 литров V8 с механичен компресор с мощност 638 конски сили. Ускоряването от 0 до 100 автомобила прави за 4,5 секунди, а максималната скорост на движение е 300 км в час. На пазара вече се предлага и откритата версия C8 Elerón Spider, задвижвана от 4,2 литров V8 на Audi с максимална мощност 405 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична. Като опция се предлага и 6-степенен автомат. Задвижването става на задния мост, а диференциалът е с ограничено приплъзване. Също като при закритата версия, ускоряването на кабриолета от 0 до 100 става за 4,5 секунди. Няма промяна и в максималната скорост – 300 км в час. Мекият сгъваем покрив е полуавтоматичен. Той може да бъде поръчан в 8 цвята. Купето на Spyker C8 Elerón Spider се предлага в 16 цвята, а тапицерията на интериора – в 14.